Am se разсъл на TikTok, бе! Чуе! Я! В комуня, бе. Какво е, Зарко? В ма... Как проблеми ли има, бе? Кичо! Да ви каза, че най-хубавата българска песен, бе. Терете. Мгм. А, Зарко, ти нали обичаш такова, бе? Овча, Голи как е? Какво? Нали обичаш... Букве, нали обичаш такова МБТ, бе? Нали беше филмър? не вярвам. Няма такива неща. Ти ми каза, че си се виждал с Димов и си му целунал главата, бе. Моля, не думе. Ома, виж че къде паднах, бе, виж че аз къде паднах, бе. Без тебър, ейм, бро. Тихо, че ми бъркат в газа, бе. Ръшкам един, ако да скърша, да знаеш, че умрял съм. Зарко, не се направи. Каква... Аре, бе, аре, китне го, бе. Уй. Стачи! Оу. Добре, добре. Сега ще видите. Трайта му. Сега лъки му. Ето, видя като лъки на какво се случи, вие не знаете. Буквално ми Данте ще отиде в Мегаубица. Тук има бигшот. Кой ти къде си го вре в газа? Да мътни, бе. Добре. Това е... Я скилай, Кичо. О, Скилай. Опа! чай да ви да скукаем, че ми е интересно. Ма тая луда ли е? Кажи да намали малко, бе! Не намаляй. Кажи да увеличи. Увеличи. Чакай малко, само да мютна едно. Песента. Семана. Който ме мютне да яде лайна и да... Мале, Да направя поч. до гръба му. Теста! Поч.
Къде си, чо? И тук. На мене. Намали, бе! Увеличи, добри си микрофона, искам. Увеличи, остави го, остави го. Има фаер. Съм най-добрия. Самата пригодитна, да знаеш. Съм най-добрия. Фикшън. Кикчо, ари бога. Ари Кикчо, брат. King. Good boy. Ау. Чики, идвам. Ти ми са малко, бе. Съм дед. Дихим стената. То как? Брат, защо не чух, че ме чупи то? Аре, бе, зеркало! Кой бе помпата на Какво канал? означава взехим стената, бе? Това е моята стена, бе, тъп. Не, бе, другата им взех, бе. Какво ще направиш? Осели. Ане, Кикчо вика да оселиш. нищо. Аби, повече. Балибука сокло. Ама пак намали поне, бе. Аби, намали малко. На мене. Имбут. Един дет. Аз идвам да откладна платката, виж това прави. Момчета, може малко по-високо да ме Хелпи, на мене ми трябва. Хелп, моля ви. Тази пратка, бе. Най. Аре, грезей. Кикчо, бъркат ли ти в гъза моето момче? Брат, къде е он е грезей, бе? Какво говориш, бе? Не знам. Аз ли, бе? Тук за дома. Айде, бе! Чакай, презарежам. Неймар. Чакай, бе, канал. Makes perfect. Дай ми луда, бе. Да, бе, вземи го. Makes perfect. Просто мама. Аз не мисвам. Аз вече ти. Не мисвам, брат. Let me heal and... Влизам на трио. Кой от тук е деците, бе? Елате, моля ви. Ма като да дойдем на моите очи. Майка ви да е ба. И аз нямам помпа. Всичко е топ. На майка ти е миндилски. Ай. Коста, извиняй, кракнат. Чакай. Извиняй, кракната, знаеш. Давай, аз нямам помпа, иначе ще го файтна, бе. О! Зарко пак беше керен. Почти. Малибука, къде е? Ти си за бой, бе, брат. Умри, бе. Ти чо, да е патрон за помпа? Please help. Патрон за помпа дай ти, бе, кичо. Анабел, намалете с поне. Аз по-скет на тебе няма никой. Намаля поне. Майка ти да е ба на леглото на смъртния, на гробния камък. Един коледен спинче на едно, да знаеш. Мътни. Добре, бе. На едно. И го! Маля, брат, аз ги настрах, не знам за вас. Ой, сега ще дадат... Как се наричаше този медкит на български, бе? Сега ще дадат... такова, клипове. Кикчо, как се наричаше този медкит на български, бе? Не знам.
чакай малко. Чакай си намеря танц. Зарко, махни. Ти имаш 3. Дай, бе. Значи четвъртия искаш ли? Ай, терем. Аре, бе, брат. Къде ми е, бе? Майка ти. Бързо бе! Браво бе. Мота нама. Дай си взема асулта. Къде са? Аре бе, Миндил. Чай. Чакай, че много... Тук има човек, да знаеш. Не ме интересува. Да има бе. Да го еба лапто. О, те го убиха. О, захарни пречици. Ай, то сляп ли е, бе, брат? Ай, Ще файт. ай. Не, ти не имаш проблеми. Един дет. Пари! Уф! Хилп. Какво хилп? Знаеш какво ми прат на мене? Еми... Така, само... Както ми пръснах вчера пък. Малибука, Почва. go. Help me, please. Малибука. Please, daddy, please. Ама Зарко е I'm виновен, dead. бе, брат. Зарко не носи... Трябва го да празна. Зарко ще умре. Зарко не носи, Зарко внимавай, Зарко, внимавай, Зарко. Зарко, внимай, супата ще стине, Зарко. Това момче не е изпод. Не. Чакай ще да те защитя. Ще ме снайпнат! Някой го снайпна и умря. Зарко, внимай, че ще стине супата. Малибука ни кери яко. What? Аз керя. Остана, бе. Аз имам най-много килове, бе. Омире, бе, патладжан. Пикес. Майко, изгаврен. Зарко, браво, кериш. Тихо бе. Ало, Аре, бе, един кил. Нали, 3? Пак имаш повече. Тихо, че на думка тя. То тебе думкат. Така те. Ще поне... Ай. Моля се, как го е? Не, аз поням как го е. What? Кикчо, ще искаш да те репортна. Не. Защото вчера ми каза, че имаше имботи лоуха. Оставете ме да го клипна, Ако стъкна... Един е за грозде. Да, бе, аз със сигурност 30. стъквам. 10. Направо ръшкам. Гей, сега на колкото и да съм. Ето не мога билда, бе, брат. Абе, Кикчо, брат, какви са те хакове, де ползваш, бе, лут? Найс. Майко. Тук на мене. 60. Гей, усети го. О, пикакс! Майко. Найде. О, тук има помага, бе. Пак не мога билда. Айде. Дори като ям, пак би им играта момчета. Кой е лежа? Ти ли?